След политическата рубрика на Марина, сега малко към света на изкуството. Днес президента господин Румен Радев отличи актьора Владимир Пенев. Професор Цонев от сериала на Нова, Откраднат живот, получи орден Свети Свети Кирил и Методий Огърлие. Специално интервю за Плюс Минус дадоха актьорите Деян Донков и Владимир Пенев. Двамата са част от екипа, който подготвя в Народния театър нова адаптация на Брати Карамазови на Достоевски. С тях разговаря Иво Тодоров. Здравейте, репетирате вече върху Брати Карамазови. Защо според вас има нужда от тяхната история днес? Това, което мен вълнува най-вече, някакси, че сме забравили да се обръщаме към Бога и още вярата и наистина дори, нали, атеисти, неверници или още в нашата действителност. Хората, нали, дори съм говорил с един мой приятел отец Николай, той казва, нали, трябва да се обръщаме не само когато имаме нужда и, нали, когато сме в отчаяние, а някакси да го носим в сърцето си, в себе си и да знаем, че никога не сме сами, че винаги има към кой да се обърнем дори в, нали, най-така тежки моменти, но това ни прави, да кажем, по-моему, мъртви приживе. Брати Карамазови, изобщо Достоевски, е един учебник по човекознание. Съдържат романите му цялата палитра и цялото многообразие на всички човешки проявления, при това събрани в един човек дори, най-противоречиви, най-крайни. И мисля, че това е изключително интересно от наша актьорска гледна точка, да изследваме човека в такива сложни проявления. Разбира се, през вярата, през... И през неверието. И през неверието, през обратното, през атеизъм, през всичко. Цялото това разнообразие на тези характери, тези противоречивост и тези крайности са изключително привлекателни. И понеже в живота ни, който става все по... комерциален живот, в който ние все повече искаме да притежаваме, да ползваме, да имаме и много по-малко да даваме и да отдаваме и да вдъхновяваме. Ето тази ситуация, в която се намираме в момента, е такава вдъхновяваща и възможна да се опитаме да надскочим баналността на ежедневието ни. Едно от философските послания, може би, на романа е да има свободната воля да избираш. От какво се страхуваме днес да имаме свободата да избираме? Може би подсъзнателно ние сме вече заробени до такава степен, че сме забравили въобще думата избор. Някакси нас не избират. Слугуваме само на някаква опаковка, а вътре може да е абсолютно празно. Но при все това в романа поднесен, нали, въобще и нашата цяла история, има едно убийство, има такъв момент на съспенс, изобщо на криминален дори, но това, нали, е на повърхността. Отдолу, както казва моя герой и Достоевски през моя герой, дявол и Бога водят вечна битка, арената е човешкото сърце. Доколкото спомням, пак се връщам някъде в много далече, диалектическия материализъм, формулировката на свобода е осъзната необходимост. Осъзнаване означава според мен да имаш някаква все пак такава ценностна система, стабилна, спрямо която, като отправна точка, да направиш своя избор, да стигнеш до свободата. Такава, каквато ти я разбираш. И мисля, че съвременните поколения имат прекалено много възможности и прекалено много избори, пред които да стоят. И това ги затруднява ужасно и затова те отлагат във времето взимането на решения.
Една такава сложна материя като братя Карамазови, без да звучи назидателно, надявам се, би могла да им отключи вариант, в който да ускорят някакси, да пришпорят във времето взимането на кардиналните, важни житейски решения, за младите хора говоря, което ще им отвори по-големи хоризонти, надявам се. Братя Карамазови всъщност, някакси, както казва Шекспир, са всъщност нашето огледало. Чрез тях виждаме всъщност света и виждаме самите нас. Самите братя Карамазови, всъщност като Диоген със свещ през деня, в целия роман Достоевски някакси ходи и търси го човек. Така че всъщност решихме, че всичко, което се касае за човека днес, или всичко, което бихме искали да го говорим за човека днес, някакси го има в Карамазови. Това беше за днес, дано сме били полезни.